Време е за шоу! Вълнуваш те? Приключихме, край. Хубаво, не беше мега забавно, но вече свърши. О, да! Това оръжие наистина е страхотно. Толкова е забавно. Я! Да! Приклякам, завъртам и... О-оу! Като първо изобретение исках нещо малко и простичко, Паскал. Представям ти занимавката Хей-Хей. Как работи ли? Радвам се, че попита. Използвана е силата на кинетичната енергия. Наука. Хей-Хей! Хей-Хей! Рапунцел, наистина е изумително, но вече го има. Добре. Предполагам, че авторът също е бил в кула 18 години. Но за щастие, имам в наличност още цял куп изумителни идеи. Преметнах ви! Си видите физиономиите! Току-що бяхте изиграни. Рапунцело, изиграни! Сега беше умно, но не и смешно. Сестри Паскал и Рапунцел са на твоите услуги. Е, какво да направим за теб? О, добре. Разбирам. Искаш нещата да бъдат в типичен каст стил. Соло. Желая само спокойствие и тишина. Хубаво. А втора възглавница? Супа? Приспивна песен? Да наглася дюшека? Да те среша? Приказка за лека нощ? Масаж? Игра на дамо? Благодаря. За още причини да обичате Рапунцел, гледайте новите епизоди на Приключенията на Рапунцел и Разбойника по Disney Channel.